Здравейте, приятели и колеги! Днес ще засегнем една тема, която вълнува и тревожи хиляди български пенсионери и техните семейства. Тема, която е не просто важна, а критична и пряко засяга финансовото ви спокойствие. Говоря за удържането на дългове от пенсии и кой може да очаква съдебни изпълнители още в понеделник. Това не е просто заглавие, това е реалност за мнозина. Затова ви моля да се съсредоточите, да останете до края на това видео, да го харесате и най-важното, абонирайте се за канала още сега, защото информацията, която предстои да чуете, може да спаси вашите спестявания и вашето спокойствие. Нека първо да разберем каква беше ситуацията доскоро и какво всъщност се промени. В миналото, а и до някъде днес, съществуваше едно разбиране, че пенсията е един вид защитен доход, който не бива да бъде изцяло отнеман за погасяване на дългове. И да, това е така в определени граници, но тези граници непрекъснато се променят, а и са обект на различни тълкувания и най-вече на активността на кредиторите и съдебните изпълнители. Преди години, особено при по-малки дългове, често се стигаше до по-дълъг процес на уведомяване, преговори, дори отсрочки. Хората имаха повече време да реагират. Днес обаче с все по-масовото навлизане на електронните съобщения, автоматизираните системи за проследяване на задълженията и задвижването на изпълнителни дела, нещата се случват с мълниеносна скорост. Вече не е необходимо съдебният изпълнител да ви почука на вратата, за да разберете, че имате проблем. Достатъчно е да получите съобщение, което мнозина пропускат или подценяват, или пък да не получите никакво, ако не сте актуализирали адреса си. Промяната е основно в интензитета и скоростта на действията, както и в това, че много повече кредитори вече активно ползват услугите на съдебните изпълнители, без да чакат години. Тази тенденция се засилва, особено след пандемията, когато много домакинства натрупаха задължения. Кредиторите, включително банки, фирми за бързи кредити, телекомуникационни оператори и ВИК дружества, вече са много по-настоятелни и бързи в предприемането на мерки. Те не чакат веднага след просрочване на няколко вноски или неизпълнение на договор, задействат процедурата по принудително събиране. Ето защо е толкова важно да сте информирани и подготвени. Сега нека навлезем в същността на проблема. Какво точно трябва да знаете, кой реално е застрашен и кой може да е спокоен. На първо място трябва да разберете, че съдебният изпълнител не действа своеволно. Той изпълнява съдебно решение или друг изпълнителен титул, издаден от съда, който удостоверява наличието на ваше задължение. Това може да бъде заповед за изпълнение, съдебно решение по гражданско дело, изпълнителен лист. Важно е да знаете, че когато един такъв документ е издаден, съдебният изпълнител има право да пристъпи към действия за събиране на дълга. Кой трябва да се притеснява? На първо място, притеснения трябва да имат всички пенсионери, които имат просрочени задължения, независимо от техния вид. Това могат да бъдат банкови кредити или кредити от небанкови финансови институции, бързи кредити. Ако сте спрели да плащате вноските си по някаква причина, банката или кредитната къща рано или късно ще се обърне към съда и след това към съдебен изпълнител. Например, Ген Петров на 68 години е изтеглил бърз кредит от 1500 лева за ремонт на покрива. В началото успява да плаща вноските от своята пенсия от 550 лева, но след като му се налага спешна операция, финансовото му положение се влошава и спира плащанията. След 6 месеца получава съобщение от съдебен изпълнител, че вече дължи 2500 лева поради натрупани лихви и такси и че ще му удържат 1/3 от пенсията. Това е напълно реална ситуация. Задължения към комунални услуги, сметки за ток, вода, парно, газ, телефон, интернет. Неплащането на тези сметки, особено за по-дълъг период, често води до образуване на изпълнителни дела. Пример, баба Иванка на 75 години живее сама. Сметката й за парно е висока и тя не успява да я покрива редовно, като трупа задължение от 800 лева за 2 години. Нейната пенсия е 480 лева. Тъй като парното дружество има изпратило многократни предупреждения, които тя не е разбрала или е пренебрегнала, той инициира изпълнително дело. Съдебният изпълнител блокира част от пенсията и тъй като задълженията към комунални услуги са често срещани и бързо се предават на съдебни изпълнители. 3. Данъци и такси към общината или държавата, неплатени данъци за имот, такса смет, данък за автомобил. Държавните институции са много ефективни в събирането на своите вземания. Глоби, неплатени актове за нарушения на закона за движение по пътищата, административни глоби. 5.
и издръжки. Това е много специфичен вид задължение, което има приоритет пред почти всички останали. Ако сте осъдени да плащате издръжка на деца или други роднини и не го правите, съдебният изпълнител ще действа безкомпромисно. Например, Ген Георгиев, пенсионер с пенсия от 900 лева, е осъден да плаща издръжка на бившата си съпруга за непълнолетните им деца в размер на 200 лева месечно. Ако спре да плаща, съдебният изпълнител може да удържи до 1/2 от неговата пенсия за издръжка, тъй като това е приоритетно задължение. Кой не трябва да се притеснява? Спокойни могат да бъдат тези пенсионери, които нямат абсолютно никакви задължения или такива, които са уредили всички свои задължения и нямат отворени изпълнителни дела срещу тях. Също така тези, които са обжалвали успешно изпълнителни листове или заповеди за изпълнение и те са отменени от съда. Важно е да сте уверени, че не сте пропуснали някое уведомление или че не съществува стар забравен дълг. В България съществува един неприкосновен минимум. Това е част от дохода, която не може да бъде запорирана, за да се гарантира минималното съществуване на длъжника. Съгласно Гражданския процесуален кодекс, ГПК, ако пенсията ви е равна или по-малка от минималната работна заплата за страната, която към момента е 933 лева, тогава могат да ви удържат до 1/3 от нея за обикновени дългове, а за издръжки до 1/2. Ако пенсията ви е над минималната работна заплата, тогава се удържат 1/3 от сумата над минималната работна заплата, но не повече от 1/3 от общата пенсия, като се запазва минималната работна заплата. Знам, че звучи малко объркано, затова ще дам конкретен пример. Ако вашата пенсия е 500 лева, а минималната работна заплата е 933 лева, за обикновени дългове могат да удържат до 1/3 от 500 лева. Та е около 166 лева. Вие ще останете с 334 лева. Ако задължението е за издръжка, могат да удържат до 1/2 250 лева и вие ще останете с 250 лева. Ако вашата пенсия е 1200 лева, а минималната работна заплата е 933 лева, за обикновени дългове разликата между пенсията и минималната работна заплата е 1200, 933, 267 лева. От тази разлика може да бъде удържан до 1/3 89 лева. Така че от вашата пенсия от 1200 лева могат да удържат максимум 89 лева и вие ще останете с 1111 лева. Важно е да се спазва правилото за запазване на минималната работна заплата. В някои случаи съдебните изпълнители удържат повече и е необходимо да се подаде молба за намаляване на запора. Сега да разгледаме по-подробно изключенията, скритите капани и неочевидните нюанси, които могат да имат огромно значение за вас. Изключение от правилата и неприкосновен минимум, социални помощи и целеви помощи. Различни видове социални помощи, целеви помощи за отопление, за хора с увреждания, те по правило не подлежат на запор. Те са предназначени да покриват основни жизнени нужди и законът ги защитава. Но тук има тънък момент, ако тези суми постъпят по сметка, заедно с пенсията ви и не са изрично посочени като такива от банката, съдебният изпълнител може да не знае за техния характер и да ги третира като обикновен доход. Затова е ключово да уведомите съдебния изпълнител писмено, че получавате такива помощи и да представите доказателства. Пенсии за инвалидност или други специални пенсии. Тези пенсии, също като останалите, подлежат на запор, но с уговорката, че неприкосновеният минимум трябва да бъде гарантиран. В някои случаи, поради специфичния им характер и необходимостта на пенсионера от средства за лечение и поддържане на здравето, съдът може да разреши намаляване на размера на удръжките. Това обаче става само по молба на длъжника. 3. Надвзети суми от НОИ. Ако сте получили надвзета сума от Националния осигурителен институт, НОИ, поради грешка или промяна в обстоятелствата, НОИ има право сам да я удържи от пенсията ви, без да минава през съдебен изпълнител. Тези удръжки имат приоритет и не се прилагат ограниченията за запор върху 1/3 или 1/2 от пенсията, докато не се върне надвзетата сума. Това е важен нюанс, тъй като много пенсионери не знаят за това право на НОИ. Задължения за издръжка, както споменахме, задълженията за издръжка са приоритетни. Те могат да достигнат до 1/2 от пенсията, без значение колко е висока. Дори ако пенсията е по-ниска от минималната работна заплата, за издръжка могат да бъдат удържани до 1/2. Скрити капани и неочевидни нюанси.
Множество изпълнителни дела. Един от най-големите проблеми е, когато срещу вас има няколко изпълнителни дела, едновременно от различни кредитори. Например, Гежа Иванова на 70 години има просрочени сметки за ток от 300 лева, неплатена вноска по кредит от 800 лева и глоба за пътно нарушение от 100 лева. Всеки от тези кредитори може да образува отделно изпълнително дело. Въпреки че общият размер на удръжките не може да надхвърля законовите лимити, е на 3 или 1/2, управлението на няколко дела е сложно. Съдебният изпълнител е длъжен да спазва реда на плащане, първо издръжки, после държавни и общински вземания, след това частни задължения, но понякога има надпревара между кредиторите. Погрешно уведомяване или липса на такова. Често хората не получават уведомления от съдебните изпълнители, защото са сменили адрес, не живеят на постоянния си адрес или просто не са взели препоръчано писмо. В резултат те разбират за запора, едва когато вече са извършени удръжки от пенсията им. Това може да ви лиши от възможността да обжалвате или да договорите по-благоприятни условия. Ето защо е изключително важно редовно да проверявате пощенската си кутия, да актуализирате адреса си в институциите и да следите състоянието на вашите задължения. 3. Давност на задълженията. Много хора не знаят, че дълговете имат давност. Общата давност е 5 години, а за определени видове задължения, например към комунални услуги, ток, вода, е 3 години. Ако един дълг е погасен по давност, той не може да бъде събран принудително. Но имайте предвид, че ако срещу вас е образувано изпълнително дело, давността спира да тече. И също така, ако съдебният изпълнител не предприеме никакви действия в продължение на 2 години, тогава давността продължава да тече. Това е сложен правен казус и затова е добре да потърсите консултация. Несъразмерност на удръжките. В някои случаи съдебният изпълнител може да наложи удръжки, които са несъразмерни на вашия доход и сериозно застрашават вашето съществуване. В такива ситуации имате право да подадете молба до районния съд, който е компетентен да разгледа делото и да поискате намаляване на размера на удръжките. Съдът ще прецени вашето финансово и здравословно състояние, броя на лицата, които издържате и ще вземе решение. И така, стигнахме до най-важната част. Какво конкретно трябва да направите, ако се окажете в подобна ситуация или ако подозирате, че може да бъдете засегнати? Не дейте да чакате, действайте незабавно. Стъпка 1. Проверете за съществуващи изпълнителни дела. Не чакайте съдебният изпълнител да ви уведоми. Често, както казах, уведомленията не достигат до адресата. Как да проверите? Онлайн някои съдебни изпълнители имат електронни портали, където може да проверите с егенто си. Можете да се свържете с камарата на частните съдебни изпълнители, КЧСИ, те поддържат регистър на всички ЧСИ и може да ви насочат. На място посетете най-близката служба на съдебен изпълнител или районен съд по вашия адрес по местоживеене. Служителите могат да проверят дали има отворени дела срещу вас в банката. Ако вече имате запор върху сметката, банката ще ви уведоми. Стъпка 2. Съберете всички необходими документи. Лична карта за идентификация. Пенсионно разпореждане. Документ от НОИ, който удостоверява размера на вашата пенсия. Той е от изключително значение, за да се изчисли правилно дължимата сума за запор. Документи за други доходи. Ако получавате социални помощи, целеви помощи или други доходи, съберете документите, които ги удостоверяват. Документи за здравословно състояние, експертно решение на ТЕЛК, НЕЛК, медицински бележки за тежки заболявания, нужда от скъпи лекарства или лечения. Тези документи са важни, ако искате да докажете, че имате нужда от по-голям неприкосновен минимум. Документи за семейно положение. Удостоверение за брак, удостоверение за раждане на деца, ако имате непълнолетни лица, които издържате, или други лица на ваша издръжка, например болен съпруг. Всички документи, свързани с дълга, договори за кредит, извлечения от сметки, фактури за комунални услуги, уведомления от кредитори, съдебни решения или заповеди за изпълнение, ако сте получили такива. Стъпка 3. Свържете се с съдебния изпълнител. Не се страхувайте да отидете при съдебния изпълнител. Той не е ваш враг, а изпълнява закона. Бъдете учтиви и настоятелни. Искайте справка по вашето дело. Поискайте да ви разяснят какво дължите, каква е главницата, какви са лихвите и таксите. Поискайте да ви покажат изпълнителния титул. Този документ удостоверява законността на претенцията. Подайте молба за намаляване на удръжките. Ако смятате, че удръжките са несъразмерни или нарушават вашия неприкосновен минимум, подайте писмена молба до съдебния изпълнител. Приложете всички събрани документи, копия, разбира се. В молбата ясно опишете вашето финансово и здравословно състояние, броя на лицата, които издържате, и поискайте намаляване на размера на удръжките до законовия минимум.
Може да поискате удръжките да се правят само от сумата над минималната работна заплата, ако това е приложимо за вашия случай. Стъпка 4. Помислете за договаряне на доброволен погасителен план. В някои случаи съдебният изпълнител може да се съгласи на доброволен погасителен план, ако видите, че не можете да платите цялата сума наведнъж. Това е по-благоприятен вариант, тъй като може да спре начисляването на допълнителни лихви и такси по изпълнителното дело. Опитайте се да договорите такава схема, която е посилна за вас. Стъпка 5. Консултирайте се с адвокат или център за безплатна правна помощ. Ако случаят е сложен, ако смятате, че дългът е погасен по давност или че има нарушения в процедурата, или ако просто не сте сигурни какво да правите, потърсете правна помощ. Безплатна правна помощ. В България функционират центрове за безплатна правна помощ, където може да получите консултация. Информация за тях може да намерите на сайта на Националното бюро за правна помощ. Адвокат. Специализиран адвокат по гражданско или изпълнително право може да ви помогне да обжалвате действията на съдебния изпълнител, да подадете молба до съда за намаляване на удръжките или да води преговори от ваше име. Не забравяйте, че обжалването на действията на съдебния изпълнител има срок, обикновено 7 дни от датата на узнаване. Затова бързайте. Стъпка 6. Не взимайте нови кредити, за да покриете стари. Това е огромен капан, в който много пенсионери попадат. Взимането на нов кредит, особено бърз, за да покриете старо задължение, е като да гасите огън с бензин. Лихвите по новите кредити често са още по-високи и ви вкарват в една безкрайна спирала на дългове. Приятели, темата е изключително сериозна. Много хора живеят в постоянен стрес и несигурност заради дългове и запори върху пенсиите. Надявам се тази информация да ви е била полезна и да ви даде насока как да действате. Не забравяйте, че информираността и навременната реакция са вашите най-силни оръжия. Не се поддавайте на паника, но и не бъдете пасивни. Действайте. Пишете в коментарите какво е вашето мнение по темата, дали вие или ваши близки сте били в подобна ситуация. Всеки споделен опит е ценен. Харесайте видеото, ако ви е било полезно, и не забравяйте да се абонирате за канала, за да получавате още такива важни и навременни съвети. До нови срещи!